Шампионат по надяждане с гореща боб чорба, огромна статуя на лъжица и кулинарни специалитети. Това можем да видим в центъра на София в рамките на фестивала "Пъстра трапеза на гости на моя град". Яна Николова и Десислав Митов разказват. Празникът започна в подчертано патриотичен дух. И продължи с звездно-кулинарни откровения. Своето готварско ноу-хау сподели Стефка Берова. Всичките хора в Сопот правят салата, която е салато-манджичка. Хем салата, хем основно. Точно така. В това време в съседство се приготвяше Алминут Крайчовски. Рецептата е много приятна, защото е много свободна. Както се казва, като отвориш холодилник, каквото има, всичко можеш да сложиш. Въпросът е така да бъде с отношение към пропорциите, подправките. И трябва да се готви с бира, защото бирената партия препоръчва. Кулинарната фантазия обаче счупи всякакви рекорди само на няколко метра от тук, на съседния щанд. Обзалагаме се, че няма да познаете какво хапва това малко момиченце. Как се казва това? Тученица се казва. Вичката вътре е тученица. И расте като плевелче по земята. Ето виж как изглежда, ако се разходиш из градинката, съм сигурна, че ще намериш. Може би да. Вкусно ли е сандвича с плевел? Да. Бабите обаче останаха скептични към идеята. Бихте ли опитали? Благодаря. Не. Въздържате се. Въздържам се, да. В предизвикателствата реши да се включи и нашият екип. Отправяме предизвикателство. Може ли да направите микрофон? Да видим, да сравним. Горе-долу също. Фестивалът се отчете и с рекорд – гигантска лъжица, оголемено копие на наградата за пазител на традициите, която организаторите раздават всяка година. Целият комплекс е 1,80, самата лъжица е 1,50. Това е най-голямата лъжица в България. Аз не знам да има по-голяма. Но най-голямото изпитание за духа и тялото беше състезанието по надяждане с гореща и люта боб чорба. Някои участници получиха гореща подкрепа от феновете си. Въпреки това, победител стана само един. За новините на Нова, Яна Николова.